Здравейте хора, аз съм Капитан България и в този клип ще направя един Redstone туториал. Подобен е като онзи, който правя в предния епизод, но този е много по-тролващ. Копайте се една дупка. Ето, така до бедрока. Да тролнем вашия приятел. Пистънчета. Моите приятелчета в капаните. Redstone репитъри. Redstone торч. И някакъв рандом блок. Така. Оп. Това е като миналия епизод. Понеже така най-хубаво ми се получават. И съм свикнал да си ги правя по този начин така. Да, не става. Дойде редът на репитърите. Слагате ги ето тук и не ги пипате. Единия да пипнете и цялата система отива по дяволите. Но ние не искаме да стане това. Тук се дигате една стеничка. И това е тайната му база на приятела ви, ако се чуете. Ако се чуете, това му е тайната база. И да, е така. Опа. Тъпа мишка. Просто трябва да се купя една нова. Тая вече минаха и годинките преди време. И напишете отдолу в коментара как искате да играя. Имам предвид или да играя с клачени приходени или не, защото ми е все едно на какво ще играя. И на двете мога да играя. Просто ми е все едно. Искам на вас да ви е добре. А не на мене. Аз в този канал какво значение имам аз? Важните сте вие все пак. Имате си един бутон. Ето бутон. Слагате го тук. Йоп! Да, това е системата. Само да излича. Оп. Да, това беше. Малко кратичко. Ето. Да го направите по-хубаво. Е така. Хоп. Бъгна се. Ще го направя по-бавно. Я ви, ако го направя по-бавно, ще стане ли? Не съм пробвал. Сега в ефир ще пробвам. Мисля, че пистънчета и просто по-малко ще се забавят. Да, по-малко се забавят. И ще ги дам на те. На четвърта степен да са по-бавнички. Ей, те и вашия приятел да... Да, така. Добре, това е системата. Никой не знае колко сложна. Даже тук, ако сте в Village, може да си го направите като кладенец. Ето там има Village. Хоп. Ето така, слагате с картини. И ако някой знае защо ми примигат картините, много моля да напише отдолу в коментара. Водичка си взимате така. Това сега примерно е кладенец. Влече вътре. Комплет вода. Вле малко в мята. Пана! И пада вашия приятел, преба си като най-големия педал и... сега ще гледаме залез. Ще му направя една снимка. Вот! Аз бях Капитан България. Вие бяхте пичове
всеки си е по мястото. Петко е педерас от нашия клас и чао!